пробака. Това е най-големият удар, който съм правил през живота си. Стар съм вече за тъсалата, брат. Се справя повече от перфектно, брато. Повече от перфектно, бе! Не, не ме кефи, батка. Що само аз трябва да умирам? Що си шушумига, брат? Аз и да умра. Защо? Защото... Виден, чопаларум. Спри, спри малко. Спри, че ми става постоянно лошо. Ай, вала, беля, сер семен. Ох, не стига, че ми е лошо, ми е нарега.